Нека този часовник служи вярно. Ще бъде 9 часа, 15 минути и 10 секунди. Вижте, ако имате някакъв проблем, обърнете се към тези, които са ви оставили часовник. Аз знам за какво ги правите тия циркове. Кажете колко пари искате. Цанко, не можем да правим предаване само за часовници. Чувството, уважаеми зрители, каква истината и то не от кого и да е. Чувство от един герой, от един доблестен човек. То си го проси. Искам твоите хора да намерят едни неща там, дето не има мястото. Не е толкова лесно, колкото звучи. Извиняваш се на министъра и не забравяме за пари да бе. Простичко е.